Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за необичайни случки по време на пътуване. Кое е най-странното нещо, което ви се е случвало докато сте били на път? Последният отговор е най-завладяващ, така че останете до края. Бях в Мароко и докато се возех на камила в пустинята, срещнахме бедуинско семейство, което ни покани на чай в шатрата си. Беше много неочаквано и мило. В Исландия, докато карахме по околовръстния път, видяхме северно сияние. Спряхме колата и се наслаждавахме на гледката в продължение на часове. В Япония се изгубихме в Токио и попаднахме на малък ресторант, където готвачът не говореше английски, но ни приготви най-вкусната храна, която някога съм ял. В Перу, докато се разхождахме в джунглата, срещнахме група маймуни, които ни откраднаха раниците. За съжаление, маймуните нападнаха един от приятелите ни и се наложи да го вакцинират, а след това и да го оперират. Но всичко завърши благополучно.